За дребна профилактика дошъл Alesis Multimix 8 USB-FX. Това е вече съвременна модификация, мисля, че китайска. Дребни проблемки с този фейдер. Едно. Измиване, след това подмяна. Добре направена машинка, само че малко неудобно, че моноблок. Една платка за всичко. Става дума за развоение на всички тези елементи. Само след това аз мога да извади платка. Така, стандартни потенциометри. Пълна дължина 28, дължина от този край 21, 6 мм пластик с шлиц. Габарит 10 мм. Маркировка отгоре няма. Необходимо вадене. Так, с номинал 50 кОм, характеристика А. Разглобяване, измиване с изопропилов алкохол. Имам раз 1, 2, 3. 1, 2, 3. Едно. Няма шум, но по-добре, ако ще подменим този фейдер. В момента тихичко.